Здравейте! В днешното видео ще ви покажа как да си направите този ефектен маникюр в червено, бяло и черно. Започвам с нанасянето на червен и черен цвят на ногтите си, след което с белия цвят правя френски маникюр на червените ногти. Като въобще не се старая, както ще видите, дори на моменти изкача червеното отдолу, но това е без значение, защото после ще го прикрием с черното. Използвам черен лак с тънка четка и започвам да правя линиите. Първо правя една голяма линия, за да отделя френския маникюр от останалата част от нокътя. След това правя една черна линия точно по средата. И малки черни линийки напречно на нея, като сега си избирам кои квадратчета ще запълня с черно. С тънка четка и прокат поставям по една линийка под черния цвят, след което на около всяко квадратче малки линийки. Може да пропуснете тази стъпка, ако не ви харесва. Нанасям топ лак и това е завършеният маникюр. Надявам се да ви е харесал и да го изпробвате. Ако е така, изпратете ми снимки на Facebook страницата ми Василена Nails или в Instagram с хаштага Василена Nails. Ще се радвам да ги видя. Благодаря ви, че гледахте това видео. Не забравяйте да се абонирате. Ще се видим в следващото. До скоро!